При бременната жена, в първото тримесечие на бременността, какво е поведението, трябва да уточним. При бременна жена в първото тримесечие с изявена клиника на рубела, за съжаление, трябва да се дадат съвети за прекъсване на бременността по медицински показания с оглед риска от тежен вроден рубеолен синдром. Обаче при бременна жена, която е контактна на болен от рубела, трябва да се направят две последователни серологични изследвания през срок от 2 седмици, най-нисък интервал през 10 до 13 дни. И в зависимост от титъра на антителата се интерпретират резултатите. Затова, когато бременна жена е контактна на рубела, тя трябва да направи серологични изследвания и най-добре и консултация, освен с семейния лекар, гинеколог и с вирусолог. Ако в двете серумни проби, проведени през 2 седмици, титъра на антителата е нисък, вероятно се касае за преболедувала на в миналото рубеолна инфекция, която е протекла асимптомно и затова бременната жена не е сигурна, че е преболедувала. Много важно е поведението при бремени, при които резултата остава един и същ или с много лека динамика. Тогава изводът е същия, че бременната е преболедувала в миналото рубеолна инфекция и тогава не се налага прекъсване на бременността. Много важно е поведението обаче при бременни жени, които са контактни или болни на или болни от рубеола и при които имаме нарастване на титъра. Четирикратното нарастване на титъра антитела във втората проба е ясен признак за прясна рубеолна инфекция, независимо дали тя е с или без симптоми. Затова настоятелно се съветва прекъсване на бременността. Ако при същата постановка, пък във втория титър, броят на антителата намалява, тази динамика също е израз на прясна рубеолна инфекция и се съветва прекъсване на бременността. В никакъв случай обаче не трябва бременната да се имунизира по време на бременността. Диагнозата рубела най-често се поставя така най-сигурно, особено за бременни жени, се поставя серологични и вирусологични методики, като серологичното изследване в момента най-често го правим по метода ELISA или латекс агглутинация. С тях доказваме наличието на антитела и тяхната динамика. По динамиката им съдим дали се касае за остра инфекция, преминала или преминала такава. Разбира се, възможно е изследването на PCR, полимеразно-верижна реакция, тя обаче се доказва активна репликация на вируса и се използва най-често при диагностика на рубелна инфекция вътреутробно. Точно за това е създадена и специфична профилактика при рубеола, независимо, че тя като инфекция не е толкова опасна за децата, но е изключително опасна за невродените бебета. Съгласно имунизационния календар на България, тя се прилага в схемата за комбинирана инфекция морбили, паротит и рубела, еднократно, подкожно или интрамускулно на 13 месечна възраст, защото до една година децата са защитени с майчини антитела. Разбира се, може и да се проведе на 12 месеца, разбира се, при консултация с епидемиолог, когато това се налага. Реимунизация се прави чак след 10-11 години на 12 годишна възраст на децата. Никога не се вакцинират бремени с противорубеолна инфекция. Като много важно е да се знае, че трябва да се избягва забременяване до 3 месеца след приложение на морбили, рубела и паротит поне до един месец, но най-добре до 3 месеца да не забременяват жените, които имат пропуск в своя имунизационен статус и искат да проведат ваксина, за да бъдат спокойни, че бебето няма да развие вроден рубеолен синдром. Трябва да има 3
месеца от след поставянето на ваксината и осъществяване на желана бременност. Ваксината, разбира се, както всички ваксини, не се поставя, вече за децата говориме, не се поставя при лица с нарушение в функцията на имунната система, вроден първичен или имунен дефицит, при болни с активна туберкулоза, лекувани с имуносупресори, при пациенти с злокачествени или други сериозни автоимунни заболявания и, разбира се, в никакъв случай при фебрилно състояние на детето. Болните от рубеола се изолират 5 до 7 дни, като най-важно е те да нямат контакт с бременни жени. Не посещават детската градина и училището, докато трае максималният инкубационен период. А контактните на болните с рубеола се наблюдават до 21 дни. Родените с вродена рубеолна инфекция, които отделят вируса повече от една година, също трябва да бъдат изолирани за този период. Имаме така много интересен въпрос от Милена. Бременна съм, но не зная дали съм преболедувала рубеола, а не съм, имам данни, че не са ми проведени всички ваксини. Какво поведение да имам? Ако сте бременна и сте в контакт и сте била в контакт на болен от рубеола, също трябва да потърсите компетентен медицински съвет. Първо се обръщате към вашия семейен лекар, към гинеколога, който наблюдава вашата бременност, за да може да бъдете насочена за изследване за тези две серологични проби, за изследване на рубеола, за доказване да се проследи титърът на антителата срещу рубеолния вирус, защото той може да проникне, ако е във вас, през плацентата и да увреди плода. А колкото по-рано е станало заразяването, толкова по-голям е риска от възникване на нарушение и нарушение за нормалното развитие на детето. Знаете ли, в някои държави се прави задължително изследване за рубеола на бременните. В България то се прави по индикации. Мисля, че при вас е по-добре да се направи излишна консултация и изследване, но да бъдеме спокойни. Така че, благодаря за вашето внимание.